Ау, Боже! Взимаш! Дай, дай, дай! Ай, това е, браво! Браво! Взимаш! Ама! Да върви по-бързо, да върви. Силе! Сам. Да, браво! Браво! Зима, Васко! Значи,
Ясно стъча. Ясно! Ясно! Пак, пак! Тега! Нашно черно. Много държи сега. Дай, играй, играй сега. Тега, човек там. Баско, още. Аз тръгнах и спрях. Ясно! Ясно!
Кажи. Ще би, ще би. Боже.
Лекичко боже, лекичко боже. Добре. Петя. Играеме с дядо, си сири играеш. Дай на пети, бе. Десо. Оп, оп, оп. Ай, сега, бе. Ей, че малко, бе, мая. Абе, не се разправяйте, бе. На линията съм, ако трябва да си ръка. Ай, нека съм от отбора, ама вънка беше. Беше цялото. Вратай! Добре, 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 аре! Още място иначе, влезе, стой. Още място иначе. Сам! Браво има, сам, завършно е! Бие вече! Добре, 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 хайде на четвърт. Ето, скоро тега. Ясно, ясно! Тук са
Мисля, че съм много близо до мрежата. Мисля, че съм много близо до мрежата.